Добро утро! Здравейте! Вие гледате Часът на татко. Това е едно предаване за млади татковци. Моя колега всеки момент ще дойде. Ето го и него. Така, пусни ме, знам къде. Благодаря ти, това студио аз съм го създал. Добро утро, драги зрители. Извинявайте така, че закъснях, обаче много гъст беше трафика. Плюс това, извинявам се предварително и за външния си вид. Просто много фенове в маршрутката, автографи, задърпаха ме. Но това са рисковете на професията. Сега, драги зрители, това е едно авторско предаване, което аз съм създал с тия две ръце. Този мазол е от това предаване. И после на трецка той е гаден алкохолик. Аз не обичам алкохола. Така ще помоля по-тихо, защото просто адски ме цепи главата от налягане. Значи темата е как да нахраним. Ще направя една пауза, защото имам киселини. Нашето сладко бебче, когато татко е сам и няма кой друг да го нахрани. Интересна тема. Така. По принцип, бебетата, скъпи татковци, трябва да се хранят. Аз, като бях в казармата, пиех по 200 грама смазка за наряд. Оттам знам. Така, като каза за казармата, да питам в каква връзка, пияницо Долен, го казваш? Във връзка с храненето на бебетата. Така, темата днес е как да нахраним нашето малко, сладко бебче. Да. Когато сме сами и няма, нали, никой друг. И жена ни евентуално ни е напуснала. Всеки е изпадал в такава ситуация, уважаеми зрители. Точно така. Аз знам с какво се хранят зайци. Докато бях в клиниката в Суходол, гледахме за терапия зайци. За трудотерапия отглеждахме зайци. Така, ще направя една лека пауза, ще се овладея и ще кажа млъкни. Да. Драги зрители, ето какво трябва да съдържа някой, поне да ми маха, като сменяте камери. Какво трябва да съдържа менюто на едно бебе? Менюто на едно бебе трябва да съдържа шопска салата, 300 грама, 2,94. Снежанка, 170 грама, 3,80. Колега. Люти чушки, 5 броя, задължително 5 броя, по 4 стотинки 20 стотинки. Кажи, кого прекъсваш, бе? Това е менюто от ресторант Трите смоха. Кой го е донесъл? Кой го е донесъл тук? Кой гаден алкохолик го е донесъл тук? Ще спрете ходите в Трите смоха, бе? Остави да продължа добре. Така, какъв ти пък къде ще продължиш? Скъпи зрители, Тихо. менюто на едно бебе трябва да съдържа витамини и калций. Стоп. Така, точно така. За първи път си прав. Ето. И въпросът ми е, ще ударя контравъпрос. Да. Къде са витамините? Тихичо. Много просто, колега. Ето, тук, в плодовете. Ето една перфектна комбинация от мултивитамини и микроелементи. Микроелементи на крушова основа за вашето малко перфектно бебе. Бебето има нужда от въглехидрат, за да не му станат много микроелементите. Значи бебе с много микроелементи не е бебе за мен. Уважаеми зрители, децата едно време, защо са били здрави? Като буци, защото няма хумани, няма мумани. Мумани въобще не е имало. Мумани въобще не е имало. Имало е грозни маймуни като тебе. Само червено винце, щер хляб, черен хайвер, наплющи се бебчето и къде си Марийке, там си стой, не? Какво стана с тази жена? Марийка ли? Марийка? Абортира. Продължаваме, скъпи приятели. Ако бебчето... Ако има колики, с какво го храним? Не бързай помисли, но да е в рамките на днешното предаване. Така. Сега ще видите протежето. Дали ще отговори? Естествено, с панацеята на всички колики. Зелена... Салата ли, бе? Не салата. Зелена мастичка. Зелена мастика няма протежет долу. Ментичка. Той ги бърка, той вече толкова колизиран. Защото ментичката върви с мастичка. Който иска може да сложи на бебчето, е малко мастичка. Той елексир от планината. Направо от другите бебчета ще позеленеят от тях, като гледат вашето бебче, как смучка тази сладка ментичка. Приключи ли? Приключи ли? Да. Благодаря. Така, ще помоля само в студиото, като говори колегата, да го заглушават.
На здраве, драги зрители, така се завършва авторското предаване. Обичайте бебетата си и ги хранете, за да са силни, здрави и вечно пияни. Иска да кажа щастливи, както знаете, това е авторско. Освен авторско е и комедийно предаване. До следващия път, когато ще покажа в моето, ще подчертая пак авторско предаване, нали? Не ми пукай. Комедийно е предаване, защото хората се смеят, като те гледат. Цепиш ми главата, по-тихичко котенце. Как татко да се справя със своите безбройни любовници? На здраве! Това ли е следващата тема? Вече сме извън ефир. Въобще мога да ти обръщам внимание. В ефир ти отговарям, правя го заради зрителя. Тук въобще не съм длъжен нито да ти говоря, нито да те гледам. Но те му всеки си ми извън. Така, влязахме ли в рекламния блок? Искам да питам. Махни в реклами съм. Къде да ти се издрайпвам? Така, където искаш. С реклами съм да рекламирам кожено палто. Уважаеми зрители, купете си кожено палто тип кожух от Ловеч. Само за 311 лева. Без бубите и без нафталина. Свършиха ли рекламите? Да влизали направо в новините?